Желание за певческа изява имаха и малки и големи. Включиха се и децата от ресурсен център Ловеч, които показаха освен талант, но и хъст и смелост да застанат пред многобройната публика. За доброто настроение на всички се погрижи мечокът Теди, който бе истинска атракция на събитието. На сцената зазвучаха песни на наши и чужди изпълнители. Някои от кандидат-звездите показаха завидни певчески възможности, а други, макар че не улучваха верните тонове, демонстрираха кураж и смелост. Разбира се, както на всички инициативи, и сега имаше награди за най-добрите. Истински талант се оказа Йоана Василева, която взе първо място. След нея на втора позиция се нареди Северина Нейкова, а на трета Нели Стойкова. И двете се представиха с няколко изпълнения. За най-атрактивен изпълнител награда взеха Боби Асенов и Стефан Асенов. Най-младата звезда бе Мария Детелинова, най-артистичен бе Мартин Калоянов. Наградата за най-добър дует отиде при Йоана Веселинова и Илян Петков. Приз за най-смел участник взе Вяра Илиева. Имаше и поощрителни награди, които бяха за Десислав Дамянов, Валентин Недялков, Ива Славова и Тихомира Добрева. На нарочна пресконференция днес организаторите припомниха всички забавления, инициирани през лятото за децата, провеждани всеки четвъртък. Мълчуганите имаха възможност да се включат в състезания с велосипеди, в футболни и баскетболни турнири, да отцветят старата си тениска, да се превърнат в модни дизайнери и коафьори, да покажат колко бързи, смели и сръчни са, да рисуват заедно със своите родители. За провеждането на кампанията голяма заслуга имаха доброволците от библиотеката в Ловеч, които всеки четвъртък рисуваха лицата на децата, правиха им татуировки, участваха активно в организацията. Това бе сред най-интересното за малки и големи. Неизменна част от всяка инициатива бяха и децата от ресурсния център в Ловеч, за които според директорката на центъра Моника Дончева е истинска победа да се забавляват с останалите, да не се чувстват по-различни от своите връстници. Всички имаме деца и за лятото обикновено на родителите ни е доста трудно да намерим подходящо занимание за децата си. Все пак много по-добре е да са под контрол и да правят нещо полезно. И оттам тръгна всичко всъщност. Искаме да покажем, че просто като граждани, без кой знае какви финансови ресурси, пари за награди, част от парите за награди сме се събирали между нас и както виждате по картинките, много от съоръженията, които сме използвали, нали, съоръженията, разбира се, в кавички, са домашни, от къщи сме си взимали празни бутилки, легени. Идеята беше да покажем, че ние като хора, като граждани на Ловеч, които си обичат града, освен че мислим за това, опитваме се и да действаме така, че да направим града ни по-добър. Организаторите апелираха към институциите и родителите да са по-загрижени за свободното време на децата и в бъдеще и те да се включат в подобни инициативи. Като тревожен те отчетоха факта, че на въпрос към родителите как искат децата им да изкарват свободното си време през ваканцията, са отговорили единици. Въпреки това, организаторите обещават, че тази кампания няма да бъде единствена и ще продължат да се грижат за младостта на Ловеч.